Благословен Бог на седание и присно и во веки веков. За мира от небето и спасението на душите ни, за мира по целия свят, за доброто преуспяване на светите Божии църкви и обединението на всички хора, Господу да се помоли. За високо преосвещение наш митрополит Йоан и честното свещенство, за православния български народ и войството му, Господу се помоли. За този град, за всеки град, село и страна, и уния, които с вяра живеят в тях, Господу се помоли. За добротворен въздух, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помоли. За да се освети тая вода със силата, действието и слизането на Светия Дух, Господа се помоли. За да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Тройца, Господу да се помоли. За да бъде тая вода лечителна за душите и телата ни и прогонваща всяка съпротивителна сила, Господу да се помоли. За да и се изпрати благодатта на избавлението и благословението Йорданово за всички, които търсят от Бога помощ и защита, да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Тройца, Господу да се помоли. За да се избавим от всяка скръб, гняв, беда и нужда, Господу да се помоли. Като си спомним през светата, пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и Преснодева Мария, заедно всички свети, нека сами себе си един други и целия наш живот на Христа Бога да отдаде. Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Господу помолим се. Всевишний Боже, Владико на всяка земя и царю на всички народи,
Пред Твоя възвишен престол смирено се покланяме до земята и Те молим за успеха в доброто на българския народ. Нека, Боже, нашата родна земя, в която сме се родили и видели светлина, в която сме приели светото кръщение и сме отхранени в православно християнската вяра и от Твоята благодетелна ръка сме приели толкова милост и добрини, да бъде честита и славна. Разпали в сърцата ни любов към нашия мил народ, чието членови сме и съдбините, на когото участваме. Благослови народа ни да пребивава в мир, слава и щастие, да процъфтява в него християнската вяра и закон. Нека Твое мир и съгласие царуват помежду ни. Запази ни от взаимни раздори, несъгласия и размирици, да бъдем единни и силни и да можем с Твоята помощ да отблъснем всяко външно вражеско нападение. Усили в нашите духовни и светски водители и управници мъдростта и праволюбието. Внуши в сърцата на всички наши братя силна и плодотворна любов за всичко, що е за полза, за щастие, за благосъстояние на родната земя и за душевно спасение на всички, които я населяваме. Нека бъде, Господи, Твоята милост върху нас, както и ние се надяваме на Теб. Пускай. Нека многолетие Благоденственное и мирное житие и спасение, и во всем благое поспешение подашь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу и сохрани его на многое лето. Обличай се аз. Да благодаря на организаторите, Община Търговище, благодаря доктор Димитров. И да благодарим и на спомоществователите Тошко Райчев, 200 лева, Божидар Митов, 200 лева, Хамди Илязов, 100 лева, Григорий Иван Иванович, 100 лева, доктор Тунчер Кържелиев, 100 лева, доктор Славейко Христов, 50, доктор Стоян Стефанов, 50, Бойко Стоянов, БИС 95-50, Ивалина Милчева, 50, Маргарит Маринов Газ, Мечо Газ, 50, Йорданка Бачева, 20, Данка Иванова, 20, общо 990 лева са дадени на смелчагата, който хвана кръста. Не знам нещо да измислим, повече вода ли да се слага? Човешко и да се греши, ама дяволско да са постоянства. На колко години? На 26. Не, в момента не работя. Пожелавам на всички здраве и успехи. Другите неща се нареждат. Какво ще правиш? Ами аз предния път, като скачах, дойдох, бях облечен, събляках се им беше много студено и реших тази година да съблека и така да... За здраве! Аз значи от работа
За здраве! Вярваш ли си? Да, не вярвам в Бог. Вярвам, че има нещо.